Над 95% от населението на света има здравословни проблеми. Много от тях са хронични заболявания. Цената на лечение е главозамайваща. Днес данните в медицината са по-важни от всякога. С смартфон във всеки джоб, самоуправлението на здравословното състояние е сериозен фактор в живота на хората. Пазарът за услуги в електронното здравеопазване ще достигне $103 милиарда до 2022 година. Представяме ви Sirma Medical Systems.